А в 6-тия месец ангела Гаврил бе изпратен от Бога в галилейския град, наречен Назарет, при една девица, сгодена за мъж на име Йосиф, от Давидовия дом, а името на девицата бе Мария. И като дойде ангела при нея, каза й: Не бой се, Марио, защото си придобила Божието благоволение. Ето, ще заченеш в утробата си и ще родиш син. Как ще бъде това? Аз съм девица. Светия Дух ще дойде върху тебе. И детето, което ще родиш, ще се нарече Исус. И царството му не ще има край. Нека бъде както си казал. Аз съм твоя верна слугиня. Дни Мария стана и отиде бързо към хълмистата страна, в един юдейски град, и влезе в Захариевата къща и поздрави Елисавета! Мария, братовчетки, Колко са благословени жените! и ще бъде благословен и синът ти. Щом чух твоят поздрав, младенецът сразу заигра по тробата ми. Душата ми величае Господа. Зарадва се и духът ми, Спасител мой. Занапред ще ме уважават всички родове. Да, Господи. И след като Мария се върна при Йосифа, и Йосифа като видя, и той искаше тайно да я напусне. И след като Йосиф заспа, ангел Господен дойде при него. Не бой се, Йосифе, да вземеш жена си, защото заченатото в нея е от Святия Дух. Като вече стана време Мария да роди Спасителя на света, и тогава отидоха при една гостиничарка. Има ли място, къде да се подслоним с жена ми, че е бременна? Няма място, всичко е препълнено. Извинете, моля ви се, има ли място, къде да се подслоним с жена ми? Няма, всичко е препълнено. И след като обикаляха и не успяваха да намерят място, къде да роди Мария, и отидаха при друг. И попитаха: има ли място, къде да се подслоним с жена ми, че е бременна? Нямам стаечка, но имам едно място, където може да ви приема. Една ясничка. Се роди Спасителят на света и го положиха в ясла. Когато се роди Христос и го положиха в ясла. А на същото място имаше овчари, които живееха в полето и стояха на нощна стража около старото си. И ангел от Господа застана пред тях. Днес ще се роди Спасителят, Христос. Звездата ще ви показва пътя, като свети. Роди Спасителят и тримата мъдреци, които искаха да видят Христос, и тръгнаха към него. И ето звездата, която изток, вървеше пред тях, докато дойде и спря над мястото, където беше детето. И като видяха звездата, се зарадваха твърде много. Мъдреците, като влязоха и донесоха дарове. Смирна. Ливан. Да се оправдая пред Господа. И като му зададе въпроса как трябва да се служи на Господа, за да бъде спасен. А Исус му отговори: някой си човек слизаше от Иерусалим в Ерихон и се натъкна на разбойници, които го съблякоха и нараниха и си отидоха, като го оставиха полумъртъв. А случайно един свещеник слизаше по онзи път и като го видя, отмина на отсрещната страна. Ставаше по пътя, хванаха го разбойници и го набиха.
позатърън за ваши. Той първо. Хайде. Чора ни пара. И го оставиха полумъртъв. Ай, кида мусато. Ай, наша. Ай, наша. А че да? Ино, един свещеник слизаше по онзи път. И като го видя, отмина на отсрещната страна. Аз трябва да отида да проповядвам. Нека друг да се погрижи за него. Не мога да му помогна. Закъсняваш за църквата. Да, закъснявам за църквата. Трябва да проповядвам. Свещеника мина един левит по пътя. И като го видя, мина от срещната страна. Кой го наби така горкия? Но аз много бързам. Аз пея в църквата. Не мога да му помогна. Нека някой друг да му помогне, понеже трябва да отварям църквата. Не може. И като го подмина и левита, дойде тогава и един самариянин. Като пътуваше, дойде на мястото, където беше той. И като го видя, смили се и се приближи. Горкият човек, колко жестоко го са набили. Аз ще му помогна. Ще се погрижа за него. И като взе елей и вино и помаза раните му. Чордала с маремаста. Ето с какво села. Образ нари. И после, като го взе и го качи на своето довиче. И го закара в една гостилница и се приближи, погрижи за него. Моля ви се, погрижете се за него. И каквото струва, ще платя двойно. Няма проблем. Оставете го. Ще погрижим за него. Благодаря ти, Господи, отново, който ни благослови. Даваш ни винаги хляб от земята, незаслушана милост, но милостта ти е безгранична. Обичаме те, Татко, търсиме те с дух, истина и правда. Достоен си като цар, достоен си като Бог. Обичам те, святи душе. Ела в живота ми, живей и обитавай. Моля ви, тишина. Благодаря ти, Господи, отново, който ни благослови. Даваш ни винаги хляб от земята, незаслушана милост, но милостта ти е безгранична. Обичаме те, Татко, търсиме те с дух, истина и правда. Достоен си като цар, достоен си като Бог. Обичам те, святи душе. Ела в живота ми, живей и обитавай. Чакам те, Господи, да дойдеш в моя дом и обитавай. Чакам те, Господи, да дойдеш в моя дом и в моето сърце. Тази вечер ще постоя в твоя дом. Чакай ме, аз ще дойда. Трябва днеска да се приготвя. Господ Исус Христос ще дойде в моя дом, но моята къща трябва да го оправя. Най-доброто ястие трябва да приготвям за моя Бог. Да се приготвя. Нямам време, всичко ми е претоварвано днеска. Откъде да започна? Първо от предетата. Много чисто стана. Чакай да приготвям тук. Да приготвям най-хубавото ястие. Аде, че тази вечер ще дойда на гости. Направи най-хубавото ястие. Така Господ ще изпитва всеки един от нас. И като чакаше Господ, тогава И така цял ден, от сутрин до вечерта,
те готвеше за Господ Исус Христос. Сестра, ще ми дадеш ли малко сол? Днеска не мога. Остави ме. Не мога. Чакам Господа. И тогава тя си тръгна. Сестрички, ще ми дадеш ли малко ориз? Сега съм много притеснена. Чакам най-важният живот в живота ми. Най-прекрасният Исус Христос. Остави ме. Съжалявам. И тогава и тя си тръгна. Сестрички, може ли малко олио? Днеска една след друга всички ми се наредиха. Боже Господи, остави ме, заета съм, моля ти се, чакам Исус Христос от Назарет. Той каза, ще дойде в моя дом. Не мога, извини ме, остави ме. Тогава и тя си тръгна. И като чакаше да дойде нашия Господ Исус Христос, както ние чакаме една вечер Бог Исус ще дойде, те ще. Какво направи днес? Господи, Аз те чаках. цял ден те чаках. Нали в Тебе не се намери лъжа? Защо не си дошъл? В Тебе има само истина и истина. Но аз ти приготвих най-скъпото ястие. Виж, ела да седнеш да идееш. Приготвих ти най-любимо, най-скъпо, което мога. И тогава Господ ти каза. И тогава Господ дойде. 3 пътя съм дошъл в твоя дом. И 3 пътя ти ма изпъди и не ме познаваш. И не можа да издържиш изпитанието. Така става, брати и сестри, с сестри. Покайте се, защото наближава Небесното царство. Всеки, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Затова днес е благоприятното време на всеки един от нас да падне пред носете на Господа и да иска своя живот. Сега е благоприятното време и сега е момента на всеки един от нас, защото утре може да бъде късно на всеки един. Нека Бог да ви благослови, защото Бог Исус е на идване, защото небето ще се отвори и всяко човешко око ще види нашия Господ Исус в облаците с голяма сила, защото звездите ще се разклатят, луната няма да даде светлината си и тогава ще дойде забележителният ден Господен и всеки, който призове името на Господа и ще бъде спасен. Не както сме повярвали, а как ще завършим пътя си до края. Бъдете благословени. И още пастора като проповядваше и Бог затръби. И като затръби Господ, тогава примикна око, Господ прибра своите си. Айде, Господ идва. А онези, които останаха в църквата, плачеха и ридаеха, защото повече Господ нямаше да ги вземе при себе си. Защо ни остави, Господи? Ама аз в Твоето име пеях. Защо ме остави? Аз съм Твоята хвалителка. Защо ме остави, Господи? Защото ни вършиш волята. Защо ме остави? Моля Те, Боже, вземи ни Ти взе своята църква. Нали, Господи, Ти служах. Нали, Господи, приемах. Изпращах, брати и сестри. Обичах ближния си, както себе си. Толкова много често в църквата ходях редовно. Постях, молях си, давах си десятъка. А защо не ме взема, Господи? Защото си колеблива. Не си постоянна във всичките си пътища. Защо ни остави, Господи? Моята сестра го няма. Сега аз какво ще направя за втора смърт? Чакайте за втора смърт. Остави ме! Спасител на света,
Всички